За първи път имаме продукти, които се грижат за проблеми по тялото на мъжа, свързани с целулит, отпускане и дехидратация. Нещо, което до сега се смяташе, че е приоритет само на нас жените. Не е така. Те също имат своите такива проблеми. Тази серия предлага цялостна грижа в този аспект. Да представя нашата мъжка серия Luxury, която напоследък се популяризира и в България. Също така искам да отбележа, че намирам разлика в менталитета на българина и в неговият начин на мислене. Смятам, че той вече е един достоен съперник на нас жените по отношение на грижа за себе си. Това е една серия, която включва цялостна грижа не само за нуждите на кожата на лицето, но и на тялото. Това са последните съвременни технологии, произведени от Luxury за Арамис. И това е.